Здравейте, приятели, и добре дошли на моят YouTube канал. Аз се казвам Павел Ненов и реших да направя личен подкаст. Да стана и аз ютубър, както е модерно сега да се казва. Това е първото ми видео. Надявам се да ви хареса. В общи линии ще бъде така свободен разговор. Няма нищо конкретно, не съм подготвил. Просто реших по случай националният празник на България, 3 март, да го направя именно днес. И това ме подсеща да ви честитя този празник, да ви напомня колко е важен той, да ви напомня какво честваме, защото някои хора се бъркат, някои хора си мислят, че честваме Деня на Европа. Днес честваме освобождението на България от турско робство, благодарение на два братски народа, които в момента воюват един срещу друг, благодарение на тази Европа и на тези, които смятат, че честваме Деня на Европа. Преди малко се замислих, че могат всъщност да се направят някои паралели с онези времена и сегашните. Защото ако се замислите, тогава по време на турското робство пак не сме били суверенна държава. Решенията за държавата са се взимали някъде на друго място. Не и в България. Нямали сме собствена валута. Имало е някакви там хора поставени по места, които българи, които са се грижили така за общото стадо. Но, естествено, те са били, как да кажа, пионки в нечия друга игра. И всъщност, като се замисли човек, и сега не е по-различно. В общи линии е същото положение. И тогава и сега е имало много хора сред нас, сред българите, на които им е харесвала тази ситуация. Това ги е радвало, даже са извличали килипир, да използвам старата дума, от цялата тази работа. Сега е същата работа. И сега имаме много такива хора, които са горди от всичко това, харесва им, радват се, пляскат, аплодират и гледат останалите тези българи, които смятат, че това все пак може би не е съвсем нормално, ги гледат малко така от високо. С пренебрежение, с насмешка, с лек цинизъм и така. Но добре, нека да оставим тази тема на страна. Всеки може да прецени сам за себе си, доколко тези две ситуации, две положения се приличат, различават, какви могат да бъдат паралелите, които могат да бъдат извлечени. Да се върнем на основната тема за днес, а тя е именно геополитическата ситуация, това какво се случва и как това нас ни касае. Първо нека уточним, уважаеми приятели, че битката, ако досега много от нас смятаха, считаха, че голямата битка е между Русия и Запада, ако има още наивници, които си мислят, че е между Русия и Украйна, да не ги обиждам, но не е, наобщо казано. Но много от нас смятаха, че тази битка е между Русия и Запада или между така наречения глобален юг и Запада или между Запада и целия останал свят. Това до голяма степен се оказва, че е било заблуждение, защото откакто Тръмп влезе в овалния кабинет, в Белия дом и започна едни такива интересни процеси, стана очевидно ясно, че всъщност битката не е между Русия и Запада,
а е между либерализма и националните държави. Тоест, между хората, които искат да няма национални държави, да има едни международни корпорации, които да управляват целия свят, които да не бъдат избирани, също като Европейската комисия и много от нейните управници, които ни дават наклон на кръста, грубо казано. И хората, по-скоро елитите, които смятат, че трябва да има национални държави. Такива елити, които да бъдат избирани от сред хората. Това, което по ирония се нарича демокрация. Демос и Кратос. Демос народ, Кратос управление. Управление на народа. На мен лично ми е много любопитно как и кой народ избра Урсула Кая Калас и тем подобните им сподвижници. Български или, немски или, шведски или, не знам. Нямам представа. Ако някой знае, може да ми каже. Ще се радвам. И да се върнем на либерализма срещу националните държави, получи се една много интересна такава ситуация, в която всъщност в момента имаме съюз, не обявен, но на практика съюз между Съединените американски щати и Русия, които до съвсем доскоро воюваха. Този съюз е продиктуван от това, че елитите и не само елитите, защото елитите всъщност бяха избрани от народите, вземат една и съща позиция, че трябва да има национални държави, че властта трябва да бъде в народа, а не в международни някакви институции, корпорации и да си говорим с тях чрез, не знам някой от вас дали се обаждал по телефона, когато трябвало да се свържете с някаква, например, голяма фирма, как се обаждате и отсреща по телефона има някакви изкуствени интелекти, компютри, които ви казват натисните това, натиснете онова и в общи линии, ако успеете въобще да се свържете с жив човек, е цяло чудо. Натам вървим. Такива хора да ни управляват, защото когато ви управляват хора, национални елити, избрани от вас, националната ви държава, вие им знаете адресната регистрация. В случая за България това е президентството, парламента и така нататък. Когато ви управляват обаче някакви международни корпорации, много ми е интересно как ще се свържете с тях, как ще отидете да им се оплачете, на кого ще хвърляте яйца, боя и така нататък. Няма на кого. Така че лично мен много ме очудва това, че все още има такива индивиди, такива умници, които поддържат либерализма в този му вид и смятат, че те всъщност са модерни, те са в крак с времето. Даже един приятел ми каза, че това се нарича еволюция. Ние така еволюираме, като изпараме в такива странни ситуации. Такава е ситуацията в момента. Тръмп е започнал всеобща война срещу либералните режими, където и да било те, където да се намират те. Такива либерални режими имаме основно в Европа, не само, които все още са контролирани от незнайно кого. Някои ги наричат дълбока държава, някои ги наричат транскорпорации,
има различни варианти, но е ясно едно. Те не са контролирани от хората. Не са контролирани от, в случая с Европейския съюз, не са контролирани от европейските граждани. Някой друг ги контролира, който знае да ми каже кой, защото аз не знам. Който много го интересува тази тема, има един руски философ, Фурсов се казва, може да го слушате, той доста разбира от тези неща, ще ви ги обясни. Който разбира руски, разбира се. Ситуацията е такава, че Тръмп води преговори с Путин за излизане на Съединените американски щати от войната в Украйна. Много хора говорят, че това са преговори за край на войната в Украйна, капитулацията на Украйна и такива работи. Аз напълно не подкрепям тази теза. Всичко говори за това, че Тръмп води преговори за нормализация на отношенията между Съединените американски щати и Русия. И излизането на САЩ от войната. Не капитулацията на Украйна, не края на войната, не каквото и да е било друго. Тръмп просто заявява, че аз съм до тук, Съединените американски щати и народа, който ме е избрал, сме решили, че сме до тук. Все пак на той една такава платформа дойде на власт. Който има желание да се бие с Русия, да заповяда, но без нашето участие. Той го каза в прав текст. Съответно и Джей Ди Ванс го каза в прав текст на европейците, на британците и на всички желаящи да воюват срещу Русия. Интересното в тази ситуация е, че противно на очакванията, вместо Европа да каже окей, без САЩ всъщност ние така или иначе вече загубихме войната, по всичко си личи, но въпреки, че дори да допуснем, че не сме я загубили, че все още има шанс да я спечелим. Вместо европейците да кажат без Съединените американски щати няма как това да стане, те решиха да приемат друга линия на реакция и да тръгнат да воюват сами срещу Русия, без Съединените американски щати. Интересното в тази ситуация е, че тъй като европейските елити, либерални елити, всъщност работят много сериозно срещу Тръмп, по всичко личи, дали няма да станем свидетели на не само излизането на прекратяването на участието на Съединените американски щати в украинския конфликт и във войната срещу Русия, нормализация на тези отношения, но дали няма да станем свидетели реално на съюз между Съединените американски щати и Русия срещу Европа. Не знам доколко е необходим такъв, защото без Съединените американски щати, та дори и с тях, както стана ясно от последните 3 години, тази война не може да бъде спечелена от Европа. Не само, че не може да бъде спечелена, тя вече е загубена, но и европейците не рискуват само Украйна и егото си, те рискуват и гърба си. Щях да използвам друга дума, но да кажем гърба си. Защото те просто нямат ресурса за това, което се опитват да направят. Не само, че нямат ресурса, нямат и политическата подкрепа, като изключим тези 30 държави, които се намират в западния сегмент, на практика целият останал свят подкрепя Русия. Всички са срещу Европа. Отскоро и най-мощната държава в света, Съединените американски щати, също са срещу Европа. Тръмп в общи линии няма абсолютно нищо против
европейците да отидат и да воюват срещу руснаците. Защото на Тръмп пределно му е ясно как ще завърши това упражнение. Ще завърши много неприятно за европейците. В тази ситуация задачата се пита какво правим ние, българите. Отново ли искаме да се наврем между шамарите или ще вземем съдбата си в ръце и ще постъпим мъдро и умно. В тази ситуация мъдро и умно означава да се отдръпнем, да обявим, че това нас ни засяга, ние нямаме отношение към това, нямаме никакъв интерес, нямаме никакви негативни емоции нито към Русия, нито към Украйна и няма да вземе абсолютно никакво участие от тук нататък. Ще подкрепяме всички, както можем. Ще осигурим, примерно, площадка за преговори, всичко каквото е необходимо, но в никакви по-нататъчни военни действия или дори политически такива упражнения, каквито правихме последните 3 години, да веем украински знаменца и така нататък. Защото би трябвало вече да станало ясно към какво водят тези развявания на украинските знаменца. До момента говорим за 1 милион жертви от украинска страна. От руска страна, вероятно, поне 100 хиляди, може и 200 хиляди, един Господ знае. Информацията не е налична, не е много надежна. Но трябва ясно да се определим какъв е нашият интерес. Какво бихме спечелили от цялата работа и какво бихме загубили. Аз лично не виждам какво можем да спечелим. Виждам какво можем да загубим и това, което можем да загубим, е адски много. Но да речем, че има някакъв минимален шанс нещо да спечелим. Могат ли хората, които развяват украински знаменца, да застанат така с високо вдигната глава, да се изпъчат и да обяснят какво точно бихме спечелили? Да речем, че европейците събират някаква огромна армия, изведнъж индустрията им започне да работи на, не знам, индустрията им стане 10-кратно по-голяма, отколкото е в момента, или 20-кратно, защото реално тя е превъзхождана многократно от руската, и това е когато взимаме под внимание, взимаме в предвид и американската индустрия, а когато отстраним американската, я махнем, просто я отрежем от уравнението и оставим само европейската срещу руската, там говорим вече за много кратна разлика. Не е в полза на Европа. Нито възможността за производство на оръжие е в полза на Европа, нито възможностите за мобилизация са в полза на Европа. Защото, да, Европа има повече население. 500 милиона, а не милиони, а милиарди, 300 милиона, както се изрази компетентната външна министърка на Германия. 500 милиона са само. Срещу 145-150 милиона руснаци. Но много малко, даже да не казвам никакъв процент от тези 500 милиона, първо имат каквото и да било желание за воюване, второ имат какъвто и да било военен опит. Докато Русия много бързо може да направи, има мобилизационен капацитет от, мисля, че е 25 милиона или нещо от сорта,
Но да речем 10 милиона може спокойно да събере доста бързо. Да речем, че Европа събере 10 милиона. Русия може 25 максимум. Но да речем Европа събира 10 милиона. Да си го представим, което е абсурдно, но нека да си го представим. Защото първо тези хора няма да имат желание да воюват. Тоест никой от тях няма ако някой излезе от политиците европейските и им каже, ай сега съберете се, 10 милиона тук ще разпратят повиквателни, в Европа ще настане гражданска война. Защото европейците търпяха тази глупост с войната срещу Русия, докато това не ги засягаше. Нали, развяваха знаменца, там някой левче да дадат и до там, но нищо повече от това. Ако изведнъж им кажете, че левчетата и знаменцата не са достатъчни, трябва да се съберат мешките и да тръгнат към повиквателните центрове, мобилизационните центрове, съвсем друга песен ще запеят. Европейците не обичат да им нарушаваш комфорт. Но да речем, че съберат, нали, Европа събере 10 милиона човека. Може ли да ги обучи на време? Или като украинците, събираме ги 2 седмици или 1 седмица и хайде на фронта. Дали имате тези украинци, дето ги събират, те ходили са в казарма, имат някакъв опит, знаят от кой край да хванат оръжието. Европейците нямат никакъв опит, никога не са ходили в казарма и въобще не са и виждали оръжие. Това не са американци, в които да им е в кръвта, нали, вкарано, че трябва да носят оръжие, да притежават оръжие. Но да речем, че успеят да ги обучи. Европейците успеят да обучат 10 милионна армия. Индустрията им може ли да захрани такава армия? Те в момента се чудят откъде да съберат снаряди и оръжия да пратят на украинците. Като имате на предвид, че американците поемаха по-голямата тежест в търсенето по дърво и камък на оръжие. Не европейците. А Тръмп вече е застанал за друга позиция. Тръмп се договаря с руснаците, защото той не иска повече да воюва и да се занимава с глупости. Той си има съвсем други задачи, които са по-на изток от Русия. Съответно, за да тази задача е доста по-трудоемка и за да освободи капацитет, той трябва да зареже Европа да се оправя сама и да се оттегли от конфликта с Русия. Не само да се оттегли, а дори и да сключи достатъчно добри договори с руснаците, така че да може да получава енергия и дивиденти от Русия. Тоест да се оправи икономиката благодарение на Русия, за да може да се изправи срещу задачата си от изток. Говоря за Китай, който не е разбрал. Но да речем, че Европа изведнъж индустрията, нали, индустриалният капацитет за производство на въоръжение на Европа бъде увеличен магически, не знам, 10-кратно. И имаме 10 милионна армия, която е обучена по всички натовски директиви. Това са топ натовски бойци, войници, които са готови, имат възможност да трепят руснаци от сутрин до вечер и от вечер до сутрин. Те ще имат ли желание да го правят? Защото руснаците не са в Европа. Руснаците знаят защо отиват да воюват и те отиват. Защото европейците са в Русия. Европейците обстрелват Русия. Но руснаците не обстрелват Европа. Руснаците не са в Европа. Ще оставим спора за
агресивна Русия, която е нападнала безобидната Украйна, която няма, въобще даже не знае, никаква представа няма защо се е нападнали. Този спор ще го оставим за друг път. Ако има желаящи, ще го разясня. Но смятам, че хората, които все още не са изключили видеото, са интелигентни и знаят, че това са пълни глупости. Но да речем, че имаме 10 милионна европейска армия, която е готова да се изправи срещу там колкото съберат руснаците. Както казахме, мобилизационният им капацитет е максимум 25 милиона. Имат всичкото въоръжение на света, което им е необходимо, за да се справят срещу руснаците. Добре. Тоест имаме паритет от двете страни. А ядреното оръжие? Като имаме на предвид, че Русия иска тази победа много повече, защото тя смята, че тази победа е екзистенциална за Русия, а за Европа това е по-скоро въпрос на престиж, въпрос на, нека да кажем, победихме Путин, най-сетне се отървахме от него, победихме Русия, която е изостанала долнопробна и така нататък. При положение, че е такава ситуацията, не смятаме ли за възможно руснаците да употребят ядрено оръжие? Имаме ли възможност да им се противопоставим? Европа има ли достатъчно добри и достатъчно големи по количество противовъздушни средства? Средства за противовъздушна отбрана? Аз мога да споря, че няма. Първо, като качество не са толкова добри, беше доказано в Украйна. Второ, количествата бяха изразходвани в Украйна. Вече ги няма. Сигурно има няколко там останали, които да охраняват европейското въздушно пространство, но не са достатъчни. Още повече, че руснаците доказаха, че имат средства и капацитет да преодоляват всякакви европейски и натовски противовъздушни отбрани. Не само това, но руснаците имат и около 6000 ядрени бойни глави. Нека кажем, че не всички от тях са на бойно действие, на бойно дежурство. Тоест, Русия не може да изстреля всичките 6500 или там колкото са, да натисне копчето и те да излетят. Предполагам, че около 1/3, вече това специалистите трябва да го кажат, но мисля, че около 1/3 до половината от тях са боеспособни. Тоест натискат копчето и излизат 1/3 от тях. 2000. Те пак са предостатъчни. Европа колко има? Франция има 300 общо. Колко от тях са боеспособни не се знае. Да речем, че 1/3. 100. А пък Англия, това, което Англия има, не е въобще боеспособно, поради простата причина, че английските ядрени оръжия не могат да бъдат изстрелвани без американски подпис. Без Тръмп да даде добро, да каже, окей, натискам копчето. Защото там се използват американски носители с американски кодове и в общи линии без американско участие те са неизползваеми. В общи линии на нас, българите, защо не е цялата тази работа? Защо ни е необходимо това? Какво печелим ние? И не си ли научихме урока, че когато стават такива неща, когато някой решава да воюва срещу Русия, ние трябва да стоим на страна от това и да не позволяваме да бъдем използвани като най-последните глупаци, които съществуват. Какво точно очакваме да получим? Аз това не мога да разбера. Какъв е този морков, който са ни вързали на една пръчка пред носа ни и ние вървим да го гоним този морков и все не можем да го стигнем? Какво очакваме да получим? Някой си представя, че Русия ще бъде унищожена, ще бъде разчленена и изведнъж всичките й богатства ние ще ги вземем. Първо, как го виждате това да стане, драги зрители, приятели?
И второ, ако това реално, да речем, че стане, да допуснем, че съществува такава вселена, в която Русия може да бъде победена военно, защо смятаме, че наши ни допуснат на масата? Ние си представяме Ирак. Ама Русия не е Ирак. Русия не е Ирак. Трябва да сме пълни идиоти да правим въобще каквито и да било паралели между онази ситуация с Ирак или Афганистан и тази ситуация. Аз лично смятам, че нашият интерес е в кооперация с Русия. Аз смятам, че нашият интерес е или да стоим на страна и гордо да заявим, че ние не воюваме с никого, защото ние не печелим нищо от тази процедура, а можем много да загубим, адски много, както сме го правили. Напомня ви какво празнуваме днес. Днес празнуваме 3 март. Нека се спомним, че България, която е съществувала на 4 март, и сегашната България нямат нищо общо. Сегашната е доста поорязана версия на онази от 4 март 1878 година. Поокастрена. И до голяма степен това е вследствие на нашите експерименти през Първата и Втората световна война и всичките там войни, които са сетите, които сме ги водили след 3 март 1978 година, 1878 и сега. И сега сме се запътили към някаква такава нова, как се казва, нов стадий на простотията ни. Защо? Какво очакваме да спечелим от това? Защото когато тръгваш на война, трябва да прецениш потенциални рискове, потенциални плюсове. Какво можеш да спечелиш и дали си заслужава риска на това, което можеш да загубиш. Ако риска е малък, а пък това, което би спечелил е много, да, тогава може да прецениш, че се струва да отидеш да воюваш. Но ако това, което можеш да спечелиш е практически нищо, а рисковете за теб са безумно огромни, то тогава защо го правим и какъв е смисъл да го правим? Защото някой ни е обещал нещо, защото някой ни е казал, защото някой е развял знаменцето и е казал Путин трябва да бъде победен. Ние затова ли сме готови да си рискуваме държавата, живота, здравето и изобщо няма да говоря за цените в България, ситуацията, за тези неща няма да говорим, за икономическата ситуация най-общо казано, защото тя е тясно свързана с това, което правим през последните 3 години. Но тук вече не рискуваме просто икономическото си добруване, благополучие, а тук вече рискуваме гърбовете си, да не използвам друга дума. Така че, приятели, пожелавам ви да направим правилните решения и както празнуваме сега 3 март, след време да празнуваме и там нова дата, която ще бъде знак, символ на възраждането на просперираща България. Не знам коя ще бъде тази дата, надявам се да я има. Надявам се на малкото политици в България, които проявяват здрав разум. Президентът е един от тези политици. И пожелавам успех. Дано не съм ви омръзнал дотегнал с това видео на празника, но смятам, че ситуацията е много рискова. Проблема е, че много хора са преспани и дори не го усещат, не го виждат. Но ситуацията е много страшна за нас. Благодаря ви още веднъж,
честит празник, да сте живи и здрави и до нови срещи, приятели. Чао!